Музикална кутия. Запис. Така, нещо като една аудио-видео музикална кутия. Отдавна не сме излизали извън самата кутия. Този път съм на гости на вас тук в студията ви в Балкантон, така че направим и една изнесена музикална кутия. Това кутията има, но няма да я показваме. Добре. Може и да я покажете. Може да я покажем, добре. Ето това е тук студиото. А това е Константин Лечев. Така, най-младши. Най-младият. Казах преди малко това, нали, като се пишат автобиографии, той спокойно може да каже, израснах в студиото на баща. Ме не, той е принуден да участва в репетициите. Не, той участва реално житейски в репетициите. Да. Той няма шанс. Малко не му понесе звука на репетицията на ден, но ще си. Реално той идва с нас на тези репетиции, само че ти в друга стая. Защото Милия се разплаква веднага, като и той е такъв монстър звук, не може да... Няма как да преживее. Все пак, нали си говорим това, че бебетата чуват много по-добре от нас. Добре, който прави интервю по-късно и непосредствено така по-преди концерта, е малко обременен с това, че вие вече сте минали през всякакви други места. Затова първият ми въпрос е, какво не ви питаха до сега последните 1-2 месеца? А е ценно да го кажете. Това подпочвам отзад напред. Изчетах доста неща и чух доста неща. Харесаха ми някои от тях. Имам предвид колегите как са ги направили. Някои от тях даже ми харесаха. А какво не ви питаха наистина? Какво не се сеща да ви питат преди това концерт? До сега. Ай, хубаво да се чуе. И това е хубав въпрос. Това е хубав въпрос. Хвана ни неподготвен. Аз съм разделил... Айде, още малко ще поприказвам. Аз съм разделил условно интервюто на 3 части. Или идеята, айде да ще видим какво ще се осъществи. Няма как и заглавието ви, и логото ви в момента на лайфа е Вълче време, и това, което вече други хора са прочели или чули от вас по други медии, няма как да не поговорим за това Вълче време, затова първата част може да бъде или в кавички политическа, шегувам се, с черен хумор, или нека да бъде нещо като рокът и демокрацията, втората част да бъде само рокът без демокрацията, а третата част да бъде конкретно лайф. Така че, ето още, повтарям си въпроса. Какво не са ви питали? Специално за политиката всичко ни питаха. Значи аз ще гледам да сме кратки. Този въпрос, мисля, че... Но пък, по този въпрос, мисля, че казахме всичко, каквото имаше да се каже. От наша гледна точка. В смисъл, ние така иначе, ако бяхме политици, щяхме да говорим много повече, но ние сме музиканти, предпочитаме да говорим с музиката си, а не да увеличаваме боя на политиците. Пък и интересното е, че до сега трябваше да станат такива събити бунтове по улиците, за да ни питат за политика. До сега музикантите не са популярни в така, тези политически, социално ориентираните медии. Никой не им иска гласа по никакъв начин, нито някой пита какъв е живота на музиканта, лесен ли е, добър ли е, прост ли е, издържаме ли се, не се ли издържаме и как живееме. Изобщо е насъдено едно такова, може би от социализма или от постсоциализма, а може би ни бъркат с чалгата по някакъв начин, защото всички музиканти са еднакви или са едно, примерно. Да. Не можеш да бъркаш музикантите на Слави Трифонов, например, с останали. Защото те са всека вечер в една телевизия, богата, пред милиони хора. Така че музиканти, не може да ги бъркаш с Русенския филхармоничен оркестр. Точно, например. Точно. Куку бенд. Това искам да кажа, че добре, че станаха тези бунтове, както ние ги наричаме, за да се сетят за това, какво може да представлява реално гласът на един музикант в общественото, медийното пространство. Какво е демокрацията според вас обаче? Това стана много изчерпана думичка у нас. Но дори и с това, че хората навън на протестите нещо не успяват да съберат нещата, да ги подредят в... Има разни по 10 точки. Един английски журналист го беше казал много точно. Ако демокрацията се приложи в нецивилизовани общества, тя се нарича анархия. Тя си има друго име. И в случая точно тя има почва у нас. Това се случва. Понеже средностатистическият човек, който не знае какво да прави с нея фактически. Все едно да ми дадеш на мен едно Ферари. Аз примерно карам кола от 2 години. Аз ако стъпя в Ферарито, ще съм в първото дърво.
Ферарито нищо не е виновно, че аз не мога да карам. Нали, пример. Така и с демокрацията. Даваше на едни хора, които просто не знаят какво да правят с нея, а от друга страна има едни други хора, които много добре знаят как да я използват, за да забогатеят. И това виждаме също. Има ли реален или е само като някакво обещание и мечта, която не се сбъдна, израз на демокрацията в изкуството? И оттам в частност музикалното, и оттам в още по-частно в популярната музика. Или няма, или само мечта остана? На нас не се тая как ще наричаме нашето изкуство. Дали ще е анархическо, демократично, социалистическо, посткапиталистическо, абсолютно никакво значение няма. Така че, както казвах едно време, да не бъркаме екскурзията с емигрантството. Ние сме си тотално насочени към нашото си, което си правим, музиката. Тя няма никакво значение дали ще облечеме в някаква така дума, както казах. Но пак искам да потвърда думите на Иван, че ние не сме дорасли за това хубаво нещо, наречено демокрация. Въпреки слабите и страни, както Черчил казва, по-хубаво нещо не е измислено от демокрацията, но ние не сме дорасли за това. И затова доста дълго време тук тая дума и въобще ще бъде някакси като чуждица и като цвъкнато отвънка. И ние няма се чувстваме комфортно. Демокрацията за всичко лошо. Самата демокрация като принцип, той е един прекрасен принцип, но трябва да се изпълнява както трябва и подготвени хора. Но представи си колко, нали, всички ние заставаме непрекъснато след тая думи пред ситуацията, някаква човешка ситуация, в която ти казват, ама това не е демократично, то всичко, разбираш, е в такъв хаос, че някой да види казва, ма пич, ма това не е демократично. И ти стоиш и ти кажеш, как е, това може... Че трябва да го бяват 500 лева, както си купил човек, който хвърля боклук на улица. Ма това не е демократично. Ами като няма друг начин. Това е като вица за Камилата. А по-добре ли е, че се валя с пръстотия? Цялата мара в тази много гърбици големи има. Да, всичко друго ми е наред. Оне ден си говорихме, нали сега ще има на пролет да почистим България. А не е ли по-лесно, вместо един ден в полета да почистим България, целогодишно да не е цапаме. Но това се нарича цивилизовано. Пък и това, което сме забелязали, ако ти искаш да изчерпаме този разговор за това дали има демокрация в музиката в нашата и въобще, това аз бих ви подсетил всички за начина, по който в България всички неща се случват. Те се случват по изключително развален и мутирал начин. Да. Както и социализма не се случи по скандинавския начин, в който ние бяхме свидетели, защото 7 години от живота ни премина в Скандинавия. Какво значи да бъдеш осигурен от една държава? Какво значи да плащаш данъци, които да виждаш веднага как се връщат във всички прости неща в живота, които веднага ти служат за осигуровка, които веднага ако си скъсаш ноката на палеца, ти имаш 3 дена отпуска, в която някой те лекува и ти и така нататък, и всичките социални преимущества. И строежите на магистрали, които ти кажат, да. Това всъщност е част от рутината работа на държавата, не е някакъв подвиг или постижение. Така че социализма в скандинавските страни наистина изглеждаше несравним с социализма тук. Да, той и сега би изглеждал прекрасно на фона на вълчето време, което ние живеем, защото това не е нито демокрация, нито социализъм. Това е постсоциализъм, олигархичен, от руски тип. Това са най-лошите черти от социалистически капитализъм. Аз парафразирам една история от социализма. Китайците, когато по това време не се имаха с руснаците, много и се бяха обтегнали, наричаха руснаците социал-империалисти. Това е нещо като социалистически капитализъм. Защо рокът обаче днес, в това вълче време, май не е на тези българския рок, не е на тези позиции, на които беше преди 20 години. Тогава, когато идваше, знам, че не обичате думичката, прочетах го това едно, но ще я кажа, когато започваше прехода, това нещо, което наричаме прехода, имам такова впечатление, че тогава имаше послания, имаше текстове, имаше музика, имаше излизане. Не е въпроса да свириш за някой или да участваш в митинг. Сега рокът го няма, аз мисля, че той има място. Не уточнявам, не просто навън. То е рупор, това нещо може да се изпее, да се чуе, но сега ги няма тия неща в рока нашия. Аз не знам дали ги има или няма, бързам да кажа. Провокирам, но знам, че в този концерт Вълче време ние сме направили точно това.
защото само заглавията на песните Иде вятър, Вълче време, Последният човек, Медалист, няма как. Всичко това високо достатъчно говори за цялото послание и програмност, която този концерт държи в себе си като алгоритъм. А не е ли малко тъжно, Румене, че всички тези неща вие сте направили не сега, не вчера? И те продължават да са толкова актуални. Това е тъжното. Тъжно за сегашния рок? В смисъл такъв, да. Ми то е еднакво тъжно и за сегашната ситуация на българския значи народ. Ситуацията не се е развила. А, така. Да. Имам това предвид, че трябваше някой да ви е надградил, не надскочил в качество на отношение. Някой трябва да е добавил неща вече. Да, в интерес на истината, днешния ден или вчерашния, послания няма, верно? Липсват. Така. В тази връзка, виждате ли някакво разрешение на кризата на ценностите в България? Рока ли имаш предвид или българина като нация? Ценностите са във всичко. Те първо трябва да почнат от нещо качествено, от семейство, от вяра, да, от доброта. И да стигнат до рока, защото то е изкуство. Значи не може да бъдем, ако ще е шоу, може да бъде Ярис Купър, но и той не вярва в това, което е. Не е ходил да избива бабички. Аз мисля, че едно от 23 години насам подмяната на ценностите изключително планомерно в България се осъществи. Значи те подмениха ценностите. Това знаеш какво значи? Да. Това значи аз имам този тефтер и ти казвам, ти повече няма да пишеш в него, защото той е смешен. Той е детски тефтер, който ти не можеш да пишеш радиоводещ, известен такъв. Тефтера се маха и ти се дава нещо, което не е ясно какво. Но то сменя твоята ценност. То сменя отношението ти. То сменя твоята радост от това, че държиш този тефтер, защото си свикнал с него. Това се нарича подмяна на ценности. Това се случи в тези 23 години. И по-лошо. Вие сега няма да слушате тази музика. Те атакуваха децата, което е най-важно. Да. Които не знаете, нямат памет. Виждате ли светлина в тунела? Естествено. Ако не я виждахме, нямаше да правим това, което правим. И очевидно, сега е рано да се говори за това, но ако отново зала НДК бъде пълна до гърна, както се надяваме, ще се окаже, че ние сме прави с това, което правим и че има хора, които нямат желание да им се подменят ценности. Така. Както на моя син и на неговите синове и на неговия син не успяха да подменят ценности. Така. Значи все пак истината започва в семейство, а не някъде друга. Така ли е, че основните европейски ценности, които правят една цивилизация, това са две основни неща. Едното е религията, която не е само в църквата. Религията в това да бъдеш възпитан, баща си, дядо си, баба си, в семейството, на тези, на принципите на доброто, на принципите на бялото, на принципите на добрата енергия, на обмяната между хората, на всичко това. И другото е закона, който ако не се спазва, ти нямаш респект от него и както Косо казва, тогава идва хаоса. Това са двете неща, които според мен са стълбовете на европейската и въобще на каквато и да е цивилизация. Историята, също добавим към това историята и културата. Защото ако ги няма тези неща, ти нямаш минало. Ти си от никъде. Ти не знаеш защо говориш този език. Дали го говориш само защото те разбират. Ме те и на английски беха моли, те разбират, защото всички деца уча. Те и на руски ще разберат по-възрастните хора. Не е просто шикалкаване, като се казва, че няма бъдеще без минало, естествено. Не, нашата култура ни е запазила българи, иначе можеш сега в момента да сме част от Гърция или част от Турция. Точно така, прав си. Аз бих казал, да, даже ли като ти почна с религията, религията и семейството мога да ги заменя с две думички добродетелта и възпитанието. И това са две достатъчни неща, за да бъдем българи, да оцелеем. Така иначе ние ставаме, ако нямаме тази история и нямаме собствена култура, ние ставаме едно население на тази територия. И без това тук, както знаем, е била доста голям кръстопът, така че още по-лошо. Да. Ние би трябвало съвсем активно да участваме в запазването на тази култура, за да може да си запазим идентичността. Иначе, като добавиш и кръстопътия на това място, че е било, оттам нататък пък вече съвсем се размиват нещата. Къде е според вас рокът? Вече така минавам на по-конкретно музикалната тема. Къде е в момента според вас рокът, световният най-напред? Къде е стигнал? Шоу бизнес ли е само? Има ли послание в него? Веднага под точката е, а ние къде сме там? И ето умишлено не питам вие къде сте, защото го виждаме дори в последните 3 години. Не сме ви забравили. И ще ви видим и сега след някой друг ден.
Но къде според вас като така светоглед е рокът навън и рокът тук? Не е ли изостанал като едно? В общи линии, социално изкуство. Тенденцията, която всички виждаме в света, е, че новите неща, всичко, което се прави, пълните зали, големите търпнете, това са старите групи. Така или иначе, много трудно си побиват път сравнително нови групи. Аз не се сещам за повече от три. Докато до ден днешен Rolling Stones, AC/DC и разни такива групи пълнат зали. Иване, защо е така? Което не е много хубаво, но... Това не е много хубаво. За съжаление е факт. Но за съжаление е факт, това показва, че хората... На мен лично това ми говори, че хората... Това изтънява нишката между приемствеността, да, между поколенията. Да. И то не е от... Да, думичката вчера, развитие, това е поне от 15 години. Това изтънява нишката, да. Да. Защо? Новите, и може младите, би някаква какво? Криза, има си някаква криза, която никой не е отрича. Всъщност, аз имам конкретен въпрос. Да не би този технологичен век, тая компютризация, която... Да, и компютъра го пуска човек, и програмата я пише човек, но, но може би в музиката е малко по-лесно и има хора, които сигурно се оставят компютъра да им направи нещата. Нищо лесно няма в музика. То не, не, да не би музика. Като е тръгнала първата електрическа китара преди 200 години, да, а някой е бил щастлив от това. Напротив, никой не е бил щастлив, да, гадно е било, отвратително, обаче каква музика се роди, така ли? Какво пречат компютрите? Нищо не пречат. Компютър е само средство. Само средство. Какво ти пречи това на идея, добре, да, хубавата идея, на хубавото послание, защото хубавата музика. Имах предвид друго, да не би технологията да разглезва, айде това да е. Не, тя не разглезва. Тя според мен е тази глобална комуникация и изключителният достъп до информация, който този така модерни технологии ни създадоха, е ношество острията. Да. Защото едновременно с много красивото нещо, до мъничко градче, примерно като котел или някое, точно, което са запазени традиции, в което хората се обичат и излизат кукери и такива всякакви празници се празнуват. Изведнъж заедно с информацията за света отива и голия задник на Азис. Да. И реално хората се объркват напълно, защото това отива в един и същ момент. И ако няма, а ако не съм аз да ти обясна каква е разликата между голия задник И примерно деня на театъра. Точно. Ти няма да знаеш какво да предпочитеш. Това е ножа на глобалната комуникация. Че може би у нас просто, да, глобалната интернет, комуникация, да, се разви в ущърб и обратно пропорционално на кризата на ценностите и това доведе до лоши неща. Българите не сме подготвени, да, за такава информация. Не сме подготвени. Защото ако ние по отношение на музиката, ние преди намирахме начини от всякъде да ни носят плочи, приятели, стюарти и така нататък, които пътуваха в Сицилия, всичко имахме. Ние знаехме как схемата на Moog синтезайзер, да, как може да се смени потенциометъра и какво и всичко това в абсурдна, абсолютно абсурдна действителност. Като един Оберхайм беше, примерно, нещо, което е абсолютно... Аз съм сигурен, че само 5 или 6 души в България знаеха какво е Оберхайм синтезайзер. Абсолютно съм убеден в това. И сега, да, продължава това да бъде така. Което е много интересно. Всичко имаш на готово. Да, хем всичко... Да. Не е нужно да ти носят, да, плоча, да, отвънка, да, или диск, да, или така нататък. Достатъчно просто е да бръкнеш. Просто света се залива от една информация, която е като може да се оприличи на цунамито, което заля Тайланд. Но за тази специфична, качествена информация да добиеш, трябва ти да се поровиш. Тя не ти идва сама. Естествено. И тук вече настъпва разликата между хората, защото някои търсят, а други са доволни от това, което им се излива на главите. Добре, рокът и по-качественият и хард рокът, а пък да не говорим, ето рокът на динозаврите, които установяваме, че останаха повече те и все още ги има, но все още са качествени и вълнуват. Да не би да е изгубил някаква социална, някаква социална характеристика, която преди е имал повече. Малко или много. Ще ви дам един пример, не толкова, той дори не е политически в тая думата. Имаше Band Aid, Life Aid, имаше подпомагане, имаше грандиозни концерти, имаше послания в текстовете. Сега няма ги тези неща, дори няма тия ейдове. Нямаме тия текстове. Дори в световен мащаб някак си е повече шоу. Точно това казваме, че в световен мащаб има криза, няма какво да се лъжиме. Няма ги тия, да казваш, огромни
ивенти, като концерти, послания и така нататък, които се ангажират куп музиканти, общества от музиканти и т.н. Няма ги, така е. Но... Просто света си върви в някаква посока, в която да, той която... си избрал да върви. Ние нямаме пръси, няма как да имаме и може би много хора и не винаги може да се предвиди на къде ще тръгнат неща. Точно така. Добре, концертът. Ето, отиваме към края. Така, мислих си, като преглеждах какво напоследък, къде сте ходили, какво сте приказвали. Значи последните ви 2-3 концерта, последните 3 години, така съм си направил едни лога, имаше един хит лайф, имаше един симфоник лайф, сега е въврот, ред на хард лайфа. More or less. Да. А какво следва? Не, а какво следва? А виж какво? Да сме живи и здрави. Ще мине и това. Да. И ще видите, да, залата така ще е. А какво следва? Дай Боже, но този въпрос по принцип бих казал, че е рутинен. Добре. Защото ако, ако си забелязал колко бързо се сменят нещата в живота ни и това, което е било вчера, никога вече не се връща. Миналото не се връща. Ние вече имаме друга държава, имаме други хора, стигнали до крайност, имаме други проблеми, имаме други интереси. И това нещо става за няколко дена. Аз изобщо не мисля, че е разумно човек да си прави планове за бъдещето, за повече. Не само това, самите ние няма какво да се лъжиме. Сме други всеки следващ ден. Има една поговорка, че животът е това, което се случва, докато човек прави план. Точно така. Точно така, много е хубаво. И в крайна сметка излиза, че е по-добре ние да мислим за това, което в момента можем да дадем и искаме да го дадем на тия хора. И да видим какво стане след това. И от това, което ще видим, ще определим нашето бъдещо поведение. Как се готвите за самия концерт? Прозаично. Абе, то са... Не знам, толкова прозаично, колкото не мога да бъде. Аз бях казал, но пак ще го кажа, защото така беше, че когато чух парчетата за първ път с новите им аранжименти, си казах, я, че не е това можем ли да го изсвирим. Оказва се вече, че не само, че можем, ами вече така нещата съвсем... И става все по-приятно и по-приятно. Не, просто всеки път си дигаме летвата. Всички вече откриха хубавото в цялата тази работа и така обединихме идеите и с младите, и с младите чекалчета. Да. И нещата станаха много, много, много така приятни. И вече мене ми е приятно от мисълта, че репетираме. Защото ние реално си пееме и си свириме всичко съвсем сърцато, тъй като това трябва да бъде така направено, че да може в едни 2 часа нещо да се излее наистина. Защото ние не можем да правим повече концерти в тази държава. Един концерт и реално ние всеки път пееме и свириме сърцато цялата програма, за да се уморяваме толкова, колкото бихме се уморявали на други концерти, да може това нещо да... Това, на истински концерт, да. Да може това нещо да се... да влезе в тебе, защото ти имаш възможност само 2 часа да покажеш това. И ти можеш много по-добре да изпееш или свириш нещо. Но важно е какво ще направиш тия 2 часа, защото това е твоето време. И това нещо, ако не го не става всеки ден, ние реално с всяка репетиция правим по един концерт. Верно, предполагам, да. Задължително пееме си изцяло. Всъщност срещам се за една стара гедерманска поговорка по времето на социализма за нас, която криеше негативно от тена тогава, но тя сега може да бъде спокойно перефразирана за вас, че вие сте групата, която сами си създава предизвикателствата, които с най-голям ентусиазъм преодолява. Е, какво по-сладко от това? Е, да. Най-сладко. Да. Плюс това, връщайки се на това, което Румен каза преди малко, нашата ситуация мога да сравна само с едно. Значи, блажени са тия, които имат големи турнета, колкото изкучни да са една година, година и половина, половин година, обикалят света и така. Защото всеки път имат възможност да перефразират, да е готино, да не е толкова готино, средно, още по-готино. Обаче, за съжаление, при нас ситуацията, поради това, че правим само един концерт и не можем да го направим в Австрия, Германия или Америка, по заради българския език. Ясни причини, е като в това, примерно, световно първенство по лека атлетика, което е веднъж годишно и атлета се готви само за този старт от 10 секунди горкия на тия 100 метра и ако той да не използвам нецензурна дума,
се провали на тия 100 метра, няма втори шанс. Да. Това е. Това е готвил се също. Същото. Още по-гадно е, което... ако го дисквалифицира точно на квалификация. Да. Точно. За съжаление... Всички ли неща, които ще бъдат на лайфа, наистина са правени, са преправени? Абсолютно. Да? Абсолютно. Да. Някакви изненади, някакви бонуси, които евентуално като изненада, значи нещо, има парчета, които искали да кажете. Никога не сме свирили пред мъжи. Които не си ги слушал и ти, и нашите... Не, ти ги знаеш, но на живо не са свирени въобще. Да. И са направени не така, както са записани, и защо интересно. Наистина, като четах и предишните неща, основното хард ли е, или нека да кажа, или е хард и арт? Е хард, доколкото ФСБ е хард. Да? В смисъл, хард през нашата призма. Добре. Да. Това си не е хард. Не сте търсили като идея умишлено да втвърдите непременно всичко? Не, изобщо не. Тук не става просто за такова нещо. Става просто за това, че става просто за самото отношение. Mm-hmm. Значи нашето отношение към нещата не е романтично в случая. Както беше в ФСБ Симфони с Симфони. Там беше лирика, симфонична окраска и окръжение и лирично отношение от нас самите. Ние търсихме лириката в музиката, нашата. Тази страна, която тя носи. Сега ние търсиме тази страна, която носи и Девятър, например. Да. Последният човек. Може би някой няма как. На Димо Боги ще каже дрън-дрън хард. Да. Може би ако някой металист дойде, ще каже това. Това е смешно. Защото знаете ли какво се сещам само с Кола? Значи бяхме в едно друго радио, ефирно, и тогава, когато вие направихте тия три парчета, мисля, че трите бяха готови горе-долу едно време. Да, да. Така. То беше един... Видяхме се, някой ги донесе и времето беше пак същото. Е такова, такова така време ги направи. Точно така. И то не е случайно, това послание на Девятър е актуално и до ден днешен. Което значи, че много не се променили нещата. Предпоследен въпрос. За наследството, вашето генетично наследство, имам преди. Да не звучи така. Ваш. Добре, значи страшно хубаво е. Няма да се впускаме в тия неща, кой е помисли, кой е по-бил казал. Значи страшно хубаво е, че вашите синове с вас, след вас и същевременно си имат собствени поприща. Но аз, като мислех, ми хрумна. Казвате на едно место и е така, че по един концерт годишно, и сега говорихме за това, поне за сега или така вървят нещата. А те не си ли мислят за един бенефисен концерт с парчетата на татковците им от ФСБ, които те биха направили и свирили сами? Ето нещо интересно за бъдеще. Може би нашата смърт. А защо? Това е един вид трибют. Може би тогава... Това, което ФСБ не е правило, ето и симфони направи. Може би тогава ще имат английско финансиране. Да. Ми никой не знае. Не, знаеш кое е най-хубавото, което си говорим? Реално, и сега някакси го осъзнахме много ясно. Ето, единия лежи и спи тук, участвайки в репетицията. Нашите оттатъка стоят и репетират. Да. Но най-хубавото е, че всеки по различен начин участва в това. Защото те са така стана, ето, например, един е бебе, другия на косо си на джазов музикант, той учи джаз. Да. Моите единия се занимава с класическа музика и той иначе не би се занимал с рок. Да. Той пише мюзикли, оперети, той не би се занимал. А другия се занимава с chill out, house, диджей, добър и така нататък. Постоянно пътува с такива ивенти диджейски и някакви. Изведнъж всичките се обединяват и започват да свирят заедно с ФСБ, защото за тях това е някакъв празник, такъв концерт. И това е много хубаво, защото те ни помагат страхотно с различния си. Те обличат идеята, която сме направили с този програмен концерт, те обличат с всичко възможно в музиката. Да. С джаза, симфоничната, диджейската, хаоса и така нататък. И става един конгломерат от полезни неща, които ние много ни е приятно, защото като ги слушаме как свират сега всеки с това, което може и всеки с това, което как отъгъла, от който вижда. Както това дете отъгъла, от който вижда ФСБ и нас всичките. Аз се надявам, че големия ми син, който занимава с банков менеджмент, но той току-що завърши и още не е в състояние от неговия сигнал да ни помогне. Да, финансово. Да ни плати цялата НДК, например. И все пак, кажете им на следващото поколение на джуниорите, ето един трибют мога да направя.
Това не сте правили. Да, не е лошо това. Това няма да е трибют Hard Rock G и правят песни на Алис Купър. Ами това ще е. Да, ама това излизате на ФСБ, свирят ФСБ. Това излиза малко, малко така за нас. Ще го преправят, вътре може да има и хаос. Това излиза мейка. Пенсионирате се. Много ви благодарим за вниманието. Не, не, след това може да им кажете, а сега да ни а сега е време да ни напишете и музика още. Още пък ние ще включим при парчета в следващия си албум. Идеята е хубава. Принципно е хубаво. Вярно се, кога, кога трябва да. Това ще ни напомня вече за нашата възраща. Да. Без това ние към 40 години... Няма съм това фазит. Да харесва ми наистина идеята, че... Аз мисля, че няма тук... да се удържи някой от нас да излезе за посили с тях. Още по-хубаво. Да. Да. Аз лично съм далеч от всяка идея финал. За заминаване. Пенсия. Връщам ви на истинно положение. Ето сега, след като се разговорихме. Има ли нещо, което пропускаме? Дори и аз с това интервю. За какво не ви питахме всичките тия месец-два? Колегите ми от бранша. Аз ще ти кажа какво пропускаме според мен. Добре, ние не сме се сещали. Да, сега ми минат през ума. И съм сигурен, че и вас се съгласи. Всичките тези въпроси и всичко това се задава винаги преди концерта. Никой аджаба, след като свърши концерта, видял какво сме добавим. Направили, да. Не идва да каже... Абе, пичове, много беше готино, ви свирихте жестоко това. Ма ти знаеш ли толкова медия, парче е това? Аз не съм нашата се... медия, значи никой не се срещава. Още по-неприятно е, като не, така. Срещаш някой и ти каже, абе, страшно било. Било, да, не, не, не. Страшно било. И аз такъв случай казвам, по-добре не беше ми казал, страшно беше. Да, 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 разбрахте. Да. Е, добре, сега, то не е въпрос, значи до Фалбайто при нас не е така. На Симфони, миналата година, значи преди концерта писах аз, след концерта писа дори Владо, шефа ни дори писа. И да. То не, той даже, да. Той се обади и каза, айде правим ли статии за след това? Ние бяхме на концерта ви. Казах му, Владо, предишната ми беше само една седмица преди това. Значи, дай друг като... да я напиша. Значи, вие сте като бяло, аз ще я напиша. Да. Така че, ми, така трябва да бъдем. Това е жалко, прав, това е жалко, че не можем сега всички вие, нали, журналисти, да, да знаете реално какво, какво сме направили. Защото тогава и въпросите ми и всичко ще да бъде. Сега ние знаеме, че това е хубаво, което сме направили. Знаеме, че има в него труд, има, има рок, има душа, има всичко и че ще стане много хубаво. Ние знаеме това, но вие не го знаете. Да. И вие сте различни, вие сте вие страна. Са, то, вие се догаждате. Да. И понеже сте свикнали да ни вярвате, понеже никога, никога не сме лъгали никого с музиката си, си казват, те щом казват, сигурно така, но съвсем добре като го чуеш. Аз сещам тогава какво да ви пожелая за след края на концерта. Кода, има ли още нещо, което пропускаме, както се сети за това? Има ли още нещо, което пропускаме, което е хубаво да влезе? Нали, то ще влезе на хартия, на, на звук, на видео. Има ли нещо, което пропускаме? Ми, според мен ти казахме това, което, че да. Жалко, че вие не можете да го чуете. Добре. Това пропускате. Пропускате така, това, че вие не знаете. Който не дойде, ще да. Изпусне. Значи пожелавам ви, понеже има журналисти, различни сме, и ние, като и вие. Но има хора, които познават тези неща, или ги обичат, или ме хоби, или са малко по-вътре. Заради пожеланието, което искам да ви направя. Значи, примерно да си кажа с ръка на сърце, ако нещо не ми хареса, аз ще намеря начин как да ви го кажа, може да не е да съм го написал. Ще намеря начин, като се видим някак да ви кажа. Но аз съм пристрастен. Искам да ви пожелая няколко хубави рецензии след концерта в няколко медии и като прочетете имената на авторите, те нищо да не ви говорят. Защото ако ви говорят, значи някой от нас, посветените. Да. Нека да има няколко рецензии, дай да са много хубави за това, което ще Боже. Направите и да са от хора, които не познаваме рецензика. Дай Боже. Дай Боже. Дай Боже. Благодаря. И... Това беше.